На финала на събитието в която на областната дирекция на Мавера в Стара Загора, където е позиционирана изложбата оръжието на българския полицай, всички мълчагани участваха в викторина по безопасност на движението, на която демонстрираха отличните си познания. Празник организираха и полицейските служители от районното управление на полицията в Раднево за децата от града. С трепети усмивки над 60-те присъстващи изпълнили сградата на управлението ученици също имаха възможност да получат повече информация за професията полицей. За грижите благодарим с уважение и признателно честит празник. Така учениците от второ основно училище Свети Патриархи в Тими поздравиха органите на реда по повод професионалния им празник, подарявайки им ръчно изработен плакат с рисунки на тема Път на безопасност.